κοινάζει τους βαθαλούς αναχρά. Σίγουρο, ναι. Идваме на жълтата, ще пуснем. Добре, сега на жълтата. Дали ни поел за жълтата? Скажи! Скажи! Е, та жълтата беше ли върху моя крако? Върху, така дума ли? А, жълтата не е така. Е, та е така. А, и снега. А, снега. Thank you.
Да, вот. А вот нет, Если бы я одетый была. Ну, пойдем, спустимся. Пошли. А можно спуститься? Да вот ехать. А, нельзя? Нельзя, иди пешком спускайся. Ты, блин. Ну, что, девочки, ехайте. Go for it.
Сина хора? Да, да, да. Ну ладно, ничего.